Българка е един от инициаторите на подписка срещу насилието в Каталуния. Професор Албена Азманова, която преподава политология в Брюкселското училище за международни отношения към университета в Кент, и независимият депутат в Европейския парламент Барбара Спинели изпратиха събраните подписи до председателите на Европейската комисия и Европейския парламент Жан-Клод Юнкер и Антонио Таяни. В подписката са се включили 188 политици, интелектуалци и обществени дейци. В документа те се обявяват против действията на испанското правителство срещу искането за независимост на каталунците. Това не е позиция спрямо легитимността на референдума, а против полицейското насилие към гражданите и вкарването на политически фигури в затвора, казва професор Азманова. Когато се толерира нарушаването на човешките права и гражданските свободи в една държава, всъщност се дава основания допълнително на хората да искат да се отцепят. Европейските институции стават част от проблема, по-скоро отколкото част от разрешението на този проблем. Чрез подписката се иска Европейският съюз да вземе позиция за начина, по който испанското правителство действа срещу каталунските граждани. Европейската комисия има механизми, с които може да се справи с такова злоупотреба с властта. Например, те много добре подложиха Полша и Унгария на такива санкции, на такова разглеждане дали се нарушават основните правила на политическата игра в една либерална демокрация. Както знаете, в Полша правителството се опитва да намали политическата независимост на съдилищата, в Унгария намалява свободите на гражданското общество. Механизмите, които комисията може да предприеме срещу действията на испанските власти, могат да се разглеждат като единични действия в рамките на процедурата по спазване на правовата държава, казва още професор Азманова. Тя смята обаче, че Евросъюзът не предприема мерки, защото има основания да се страхува от ефекта на доминото.